Уважаеми зрители, в третата част на предаването ще говорим за конфликта в Нагорни Карабах, или както е арменското име на местността, Арцах. Мои гости са Мери Норикян, юрист, представител на арменската общност у нас, и професор Борис Колев, историк и географ. Добър ден! Добър ден! Добър ден. Да започнем с дамата, професоре. Разбира се. След малко ще говорим с вас точно за местността и кой какви претенции има и има ли право, разбира се. Сега, госпожо Норикян, продължават боевете там, въпреки подписаното премирие между външните министри на Армения и Азербайджан? Да. Продължават с голяма интензивност. Още не бих казала и часове и минути след подписаното премирие. Имаше атаки над буферните зони и над Степанакерт. През нощта обаче е засилена атаката над Степанакерт. Преди да влезна в студиото, изслушах репортажа на руския военен кореспондент Славиов, който с големи подробности описа колко страшно е било тази нощ над Степанакерт. Не съм специалист по оръжията, напротив, пацифист съм. Описа вида оръжие, с което обстрелват, което се разпръсквало 20-30 метра над земята на много гранати и се получава нещо като дъжд от малки бомби върху града. Ако трябва да бъда много честна, веднага след подписването на премирието, и за миг не си помислих, че те ще го спазват. В историята на този конфликт след разпадането на Съветския съюз от началото на 90-те години до сега нямаше нещо, с което да се задължи азербайджанската страна и да я спази до край. Така че... То може би беше предвидимо. Много интересно, като говорим, ето, като пренесем нещата и на местна почва, направим изключително неприятно впечатление, а начинът, по който ви посрещна азербайджанското посолство на вашия протест. С някакви военни маршове пусках. Ние направихме репортаж. Военни маршове, техни песни, транспаранти, което по принцип не е характерно за посолство. Аз съм отразявал протести пред американско посолство, пред турско посолство и така нататък. Тези посолства обаче не са реагирали по начина, по който азерското. И ние не сме виждали. Аз изгледах по международния телевизионен обмен, може би във всички столици в света, където имаше посолство пред азербайджанските мисии, протести пред азербайджанските мисии, никъде поне не показаха такова нещо. В България дамата... Сега искам да кажа, доста... че по реакциите на тази дама ние като общност може да отчетем извършения протест като изключително успешен. Дамата е изпратила писмо до Министерския съвет и всички възможни органи да се жалва защо ние сме протестирали, като правят в абсолютно целия свят, абсолютно в цял свят, където има арменска диаспора и не само, защото имаме поддръжници във всички страни, се правят пред азербайджанските и турските посолства протести. Сега не знам. Посланничката на Азербайджан в България, посланника, официалния представител е жена. И пред посолството го казах. Момент, когато умират войци от двете страни, млади хора, до някъде безсмислено. Дори сирийските наемници, които докараха, и те умират, и те са хора. Тази жена даде заповед да озвучи целия квартал изток с предимно арменски мелодии с азербайджански текст. Някой от тях направо поп-музика, другите военни танци, военни маршове, и си мисли, че направи нещо, което нас ни засегна. Не. Това е бумеранг. Това дойде върху нея и ние си отчитаме нашия протест като изключително успешен. Защо успешен? Защото ние нямаме абсолютно никакво съмнение, че нашите приятели българи, нашите колеги българи, нашите изобщо българската общественост и интелигенция не е на наша страна в този конфликт от самото начало.
Ние такова съмнение нямаме. Но искахме да се чуе в момента, че ние също имаме една диаспора тук, че ние сме деди на онези яворовите арменци малко след това и че ние сме се вписали в нашето общество, ние сме интегрирани в нашето общество и искаме да кажем, че българските арменци и не само, че българското общество осъжда военните действия. Това беше целта на митинга. Не да казваме кой е прав, кой е крив точно в ония момент. Искаме мир. Искаме да спрат военните действия. Искаме да спрат да умират децата от двете страни. Това искахме. А тя озвучи с военни маршове квартал Изток и се жал в Министерския съвет, защо сме имали били протест. Добре. Да потърсим сега мнението на професор Колев. Сега, първо, наистина предлагам да започнете от по-далеч, защото не всички хора са запознати. Аз си давам сметка в последните дни. Дори като каже да. Някой Арцах и се започва да се чуди сега какво да, е Арцах. Да. Това е арменското име на Горни Карабах. Сега, защо тази територия е спорна? Корена на конфликта е още веднага след така наречената Октобристка революция. Етническата и религиозна пъстрота на Кавказския регион е нещо като Балканския полуостров. И ако на времето Балканския полуостров е бил Борис Барут, за наша радост вече това отшумява, Кавказския регион винаги е бил пред някакво избухване, като вулкан, който набира сили, магмата за и излиза на повърхността под формата на военни действия. Няколко данни. Хората не знаят и географските параметри. Първо да кажа няколко думи за Армения, която на арменски е Хаястан. Ние наричаме Армения, но на арменски не е така. Това е нормално. Всяка страна си има собствено название на собствен език. Армения има малко над 29 000 квадратни километра площ. Това е територията равна горе-долу на Израел и на Албания. Нарочно дам такива сравнения, за да могат зрителите да си направят едно такова сравнение. С население около 3 милиона. Малко по-малко са, тъй като имаше поради военните действия и доста арменци, които се изселиха, но пък имаше и обратния процес, такива, които се върнаха в Армения от диаспората в различните страни, в които има арменци. Азербайджан е с население 10 милиона. И тук трябва да кажа, че пък 18 милиона азери живеят в Иран. Много хора знаят това. И то до границата. Mm-hmm. С територия малко над 83 000 квадратни километра. Т.е. виждате, географските параметри са доста различни и са в полза на Азербайджан. Арцах, както е... Това е много древно име. Първо, Армения е много древна страна. Тя е първата, която е приела християнството за официална религия още през 305 година. Първа. Арменците имат... те са едни от малкото народи, които знаят кой им е създал писменността. Месроп Маштоц по нареждане на тогавашния арменски владетел Врамшапух през 404-406 година създава арменската писменност и така нататък. В Армения се намират хранилища на редица древни, така да кажем, информационни източници, включително и за старата българска история. Арцах е с територия 4400 квадратни километра, което приблизително е равно на два пъти Ловешка област. Тоест това е на сравнително малка територия. Има и един друг географски парадокс. Те вече се изселиха арменците и азерите. Има три азерски анклава в Армения. И един Гегаркуник, който е арменски, изобиколен от азерска територия. Има и един Кярки, който се намира в южната част на Армения, близо до Нахичеванската автономна република, която е заключена между Турция и Армения и е част от Азербайджан. Има много един... остана географско, наистина. Госпожа Нуркен, искаш да добави, след което да... Да, не искам да го правя, просто възхищавам се на знанията на господин Колев.
географски, исторически, но ако затрупаме нашата аудитория само с такива данни, малко ще раз... А въпросът е, професоре, защо се стига сега до спора за тази територия, която е населена предимно с арменци? Около 150 хиляди души. Така, как се е получило това? Получило се тогава, когато след така наречената Октомврийска революция, Йосиф Сталин е комисар по националния въпрос. И някъде до 1936 година Армения и Азербайджан са били в една обща, така наречена Задкавказска съветска социалистическа република. А зрителите трябва да имат данни, защото само военните комюникета не дават необходимата информация. Има и нещо друго. Значи още 1988 година Арцах беше първата територия, която поиска самостоятелност, тъй като тя беше със статут на автономна област в рамките на Азербайджанската република. Те бяха първите, това са първите хора, които искаха да се отделят. Разбира се, това тогава Върховния съвет на Съветския съюз, който още съществуваше, не го допусна. Даже се стигна до включване на съветски войски, които да играят ролята на помирител. Тук трябва да кажа и нещо, което е важно. Имат ли основания, професорите? Моля? Основанията бяха кои? Да се отделят... Сега. Искам да кажете чисто практично, защото емоционално е ясно. Ние, българите, арменците, сме братски народи. Нека юридически да кажа какво се случва. Добре, в момента. 1991 година в Арцах се проведе референдум, понеже 90% от живущите в тази област са арменци. Арменска област, арменско население. Те се самоопределиха като арменска област, арменска република, и от тогава те си имат управление собствено на тяхната територия. Защо проблема е толкова неразрешим вече толкова години? Защото се сблъскват два основни фундаментални принципи на международното право. Правото на самоопределение и правото на ненарушаване на граници. Това, така, което обясни много добре професора, че в началото на така наречения установяването на границите в Съветския съюз, за да направи услуга на Ататюрк по разбирателства между Ленин и Ататюрк, се е случило така, че са заложени много... Арцах изобщо не е единствената територия. Ние там имаме Осетия, Абхазия, не само арменски територии, има и други в този регион, да, които се самоопределят след разпада на Съветския съюз. Абсолютно вярно. Още по време на Съветския съюз, населението на Арцах, арменското население на Арцах каза, че иска да се самоопредели и го направи това след разпада. Проблема е такъв, че по разбирателство на Ататюрк и Ленин и след това по изпълнение на Сталин, тези неща са се случили. Сега, в днешно време, важното е кой от международните принципи, така наречените, не така наречените, а великите сили и тези, които основно са в Минската група, Русия, САЩ и Франция, ще приемат, че е по-важен, и най-накрая световната общественост, не, тя е на страната на Армения. Държавите ще приемат и ще признаят Арцах като независима държава. Това е проблема. Ако ние, България, и която и да е страна, приеме Арцах като независима държава, тази война на Азербайджан ще се обезсмисли. Професор, има ли обаче основания да го направят? Първо искам да кажа, че... Има ли за какво да се хванат другите държави, сега, се аргументират? Винаги има разлика между международно право и справедливост. Разликата абсолютно е огромна, вярно. И не се стеснява. Значи в променения етнически състав, а той е променен, не е като в Арцах, където арменците са коренно население. Значи Косово може да е независима държава, а Арцах не може. Ето двойния стандарт. Точно, вчера и господин Симеонов, председател на НФСБ, каза, ето, щом за Косово може, защо да не може за Арцах? Я го обяснете обаче вие чисто... Защото има геополитически интереси. А какви са сравненията между двете?
Ами това е фундаменталната разлика. Албанците не са били никога мнозинство от населението на Косово. След това стана така, че те се заселиха и поради по-голямата раждаемост, а и умишлено насъсквани отвън, те, около 90% от населението на Косово сега са албанци. Същия процент и по-висок е от арменци и населението на Арцах. Но геополитиката. Това е фундаменталният проблем. Например, може би, аз съм сигурен, че зрителите знаят, че Армения е вътрешно континентална страна. Тя няма излъз на море. Това е страшно лошо и опасно. И фактически е заобиколена от страни, като Грузия, Азербайджан, Турция. Последната страна, съседка ще каже отделно, това е Иран. Не пускат транспортни коридори до Армения. Даже грузинските власти върнаха една колона от руски линейки, които трябваше да стигнат, за да помагат медицински екипи. А има ли и религиозна враждебност? Сега, понеже това... Тарменците са православни, имало е, обикновено се говори за геноцид на тарменците в Османската империя. Да, ма такъв е имало, верно, макар и в по-малки мащаби, и в Азербайджан. Нали, събитията в Сумгаите и на други места. И единствения транспортен достъп до Армения в момента, това е 35 километровата граница с Иран. И оттам летат руските самолети. Това е единственият транспортен достъп. Сега, геополитическите интереси са много големи. Някой може да попита, ама Русия защо бездейства? Едва ли не. Русия е в деликатно положение. Защото те имат голяма военновъздушна база в град Гюмри. Това е бившия Ленинакан в Армения. Но до 2012 година в Азербайджан беше Габалинската радиолокационна станция за ранно оповестяване на руските въоръжени сили. И, освен това, Русия купува руски нефт и го изнася. Азербайджански. Азербайджански. Газ. Да. Газпром е... Газпром, да. И в, тоест имате освен... взаимни икономически интереси. А освен това, внимавате с Турция, която е клиент. Купува руско оръжие, вероятно ще купи още и плаща веднага. Също така руснаците строят ядрената централа. Тъй като не става толкова 3 минути. Моля? Ясно, казва се, трудно решим, трябва да се намеси между другото. Аз съм умерен песимист да ви кажа. Обаче има ли някакво, има ли някакви действия по прочистване така на територията от арменци, за да отпадне и казус? Дали има действия в момента? Не има възможно да има такива действия на прочистване, освен на унищожаване. Затова бомбардират. Няма арменци, усилен... няма проблем. Има арменци, има проблем. Така има ли някакви такива намерения? Сега, те се оказаха в момента в благоприятната ситуация на външната политика на Ердоган, който иска да поддържа много огнища около своите граници и по този начин е като стълб зад гърба. Изложиха се, използват техни самолети, нямат F-16, пък участва F-16, пък имаме, нямаме. Всички разузнавания големи в света, да не ги назовавам. Ердоган участва, вече доказано. Да, всичките разузнавания казват Ердоган участва, но никой не предприема. Нито Русия, нито Америка предприемат действия. Защо? Трябва да им затворят въздушното пространство. Нито НАТО. НАТО, втората, най-голямата сила в извън Америка на НАТО, като войска и като... Турция. Това е истината. Ние сме заклещени в една геополитическа блокада. Как да кажа? Да, прави сте, ни казват, обаче виждате сега не може Русия по нейните си причини. Единствена Франция в момента много сериозно, вербално все пак все още, но много сериозно подкрепя арцахския арменския народ. И какво искат от този народ? Това исках да ми кажете за ключи. Какво искат от хората, които живеят в Арцах на Горни Карабах? Значи, защо ги нападат? Защо ги това, за което стана дума, противоречията между нормата на международното право за ненакърнимост на границите и правото на самоопределение. Има и нещо друго, защо се колебае Русия. Защото, ако ви прави впечатление на зрителите, вероятно, азерите не обстрелват територията на Арменската република. Защо? Защото Армения е член на организацията на договор за колективна сигурност, а Арцах не е. Ясно, обаче обстрелват територията, не е много ясно, има живи хора и загиват. Какво искат от хората? Вижте, първо трябва да... Нали знаете коя е първата жертва на всяка война? Истината.
Това е първата жертва. След това са човешките и материални жертви. Аз съм умерен песимист. Мисля, че ще се получи отново замразен конфликт. Верно, Франция беше посредник и когато беше войната между 92 и 94 година, но тогава Турция не се намесваше. Сега тя е фактор, с който се съобразяват и Съединените щати, и НАТО, и Русия се съобразява. И това положение не съм убеден, че ще доведе до решаване на въпроса. Има и нещо друго, че Армения все още не е признала Република Арцах. И това е заради Минската група. Точно. Добре, така. Сега Здравейте, да професора... завършим, само че вече влизаме в новините. Мисълта ми беше ясен е конфликта, ясни са претенциите, въпроси, че в момента страдат хора и биват избивани. Аз това попитах, нали... Да, в момента всичките арменци по света и световната общност е за мир, за примирие, за спиране на военните действия и за спиране на жертвите. Професора каза, че умерен песимист. Аз като арменка би трябвало да кажа, аз съм умерен оптимист. Добре, благодаря ви за това участие.